Хора, аз съм Deathcore и днес ще играем в Hypixel и ще играем Skywars, ще играем Insane Modem. Така, влизаме. Така. Сега. Така, малко XP. Така, добре. Тук имам още един чест, и не видях честа. Така, това е супер. Отиваме долу. Така, така. Така. Добре. Още малко XP може да ми потрябва. Без тя толкова. Тук го оставям. Това тук, това тук, това тук. Така, вземам го. Замах си ангела. Сам да се огледам. Да дойде някой. Така. О, добре, трябва ти да бързо. Така. Горе дълно някой да не е взимал честовете горе, където са. О, никой не е взимал този чест. Е, този чест са го взимали. Да не ме види. То спадна. Бегу, бегу, бегу. Аре, бе... Това с меч го чупя, зато и се чупи толкова с бан. Како, како, како? Како, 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 како? О, фак! Прецаках се, то с горе... То си бил горе, бе, аз защо ни е шифнах? Той видял, че... Той трябваше да чупя с меча, бам се чупи дървото, аз трябваше да чупя с ръка по-бърз, ще да се чупи дървото. Аз искам се чупи толкова бавно, то аз го чупя с меч. Ти, че няма проблеми... Аз взявам тия неща... What? Друг чест тук нямам ли? В смисъл с меч вътре. Добре, вземам това. Това. И... Видях, че съм на малка, ама не обърнах внимание. Сега вече, тук ще се опитам да спечеля. Той мап е лесен, само трябва по-бързам, по-бързо да взема нещата и една да отида. Да ги бия. Така, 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 така. Тук взявам, това взявам, това взявам, така. Така, така, така. Така, не мога ги взема, бе. Е, беше на малко.
Бре. Хора, съжалявам, че умирам, но просто не знам ти като ма... почнат да ме бият, ми взират някакъв много демидж, аз не мога нищо да им направя, не знам що. Така, така, трябва бързам, добре. Така. Слагам това, Добре, тук се изгубих, не знам... Не знам къде има често, бе. Тука... Четири човека сме, къде са тия, бе? Фак. Добре, бе, как се ма пращат извън острова, бе? Бре, нервя съм, не искам съм нервя. Добре. Ето е мап. Един път го спечелих. Бе, не един път, много пъти, ама... Когато един път, когато не снимах, го спечелих. Но този път, като снимам, да го спечелям. Така, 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 взимаме такова едно. Така, слагаме на бърз бронята да защити. Поне малко. Ола, падна. Мота хубав меч. И не. What? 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 Как му уби? Добре, добре. Сега. Тен токсик спи, така. Това не ми трябва. Защо такъв меч от човек? Кажи ми за какво ми е такъв меч? Thank you.
Че... Трябва ми по-хубав меч, ние сме трима. What? На мен ли ми се стори ли го видях? Ето го, ето го, ето го. Да стои там, да стои там. О, ето, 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 сега вече... Добре, бих го. Спечелих, бе! Спечелих. Добре. Спечелих... една игра спечелих добре. Ще играм още една игра и мисля да спирам клипа. Така. Последна игра. Ако да прави тая победа, ще бъде много яко. Нали? И... добре. Сега. Така, не ми трябва. Така. Добре. Така. Четири човека сме. Ей, там има някакъв. И добре, хора, бихама и това беше клипа. Ако се харесате клипа, може да харесате, да коментирате и да споделите клипа, за да ми помогнете и чао от мен.